Юношите на футболен клуб Верея загубиха с 0 на 2 домакинството си на Славия в двубой от елитната група. Срещата се изигра на помощния терен на комплекс Трейс Арена. След загубата от Ботев Враца, лошата серия за момчетата на господин Мирчев продължава. Те пропуснаха 3 чисти голови положения по време на двубоя. Гостите от Славия откриха резултата с попадение, реализирано в 37-та минута. В края на първото полувреме още един гол бе отбелязан във вратата на Верея и така се оформи крайният резултат от двубоя 0 на 2 в полза на лидера в групата Славия. Следващият двубой за Старозагорския тим ще се проведе на 15 октомври, когато Верея гостува на Левски София.